Аз съм България Final Boss и днес ще играем Nose Brawl. Не знам защо. За кеф. И да, всички знаете какво е това. Имаме като цяло всичко. Буквално аз съм 30, купивам стар Шелия, всички герои, всички скинове, всички хайперчарджове и всичко. И предлагам да отваряме стар дропове, мегабоксове, всякакви боксове да играем. Айде първо с стар дроповете. 10 стар дропа, реар, да. Добре, какво е? Знам, че реар е много често, обаче айде добре, супер реар. Тази игра нещо е бъгната, честно. Добре, епик. Ще пробвам нещо. Мина не става. Какво ще стане, ако направя така? Добре. Значи аз натисках в горния ъгъл, след това в долния ъгъл, след това в горния и пак в долния и стана митик. Готино. 500 кредита. Рер, да. Айде още ни 10. Какво ще кажете? Епик, да, готино е. Рер, не. Айде мегабокс да отворим, какво ще кажете? 7. Мегабокс. Нищо интересно. Нали е мега, защо ми дава 3? Айде броубокс. 69 коина. Добре. Big Box, да. Мегабокс. Окей, Омега бокс. Знаеш какво? Айде още... Айде Омега бокс. И хайперчардж стар дроп. Аз имам всички хайперчарджи тук, така че да. Какво ще стане, ако си купя това? Поне ще ми ги даде всичките. Айде тук да поотворим малко. Тия блингове много не ми трябват. Аз се чувствам в момента сякаш играя истинската. Знам, че не е истинската, но все пак. Буквално графиките са същите някакси. Не знам защо се радвам на Епик и буквално съм без емоция на тези джемове. Аз имам всичко, така че да, очаквано. Айде да отворим всички стар дропове и да вземем тия просто, защото губи много време. Взимаме... Дай... Чакай, стар дроп. Готино. Буквално не ме интересува.
че ми се е паднал Legendary. Буквално късмета ми в тази игра е доста голям, като изключим този стар дроп. Вече съм Lunar Fame 3. Просто е твърде готино. Обаче ме пуска и с по-силни от мене. Чакайте, забравих за стар дроповете. Не, че много ни пука за тях, но все пак да си ги отворим. То пак ще ми заредят и ще можем пак да отворим всичко. Да, но това не работи. Пробвах още едно нещо. Да, сега... Кой бролер да си взема? Има тук Стар Шели. След като имам всички герои, имам естествено и Стелър Шели. Да. Имам хайперчарджовете и всичко, не всеки герой, който има. Не, аз няма да игра с това. Може да игра с Труголт. Първо трябва да се избера някакви герой, с който да играя. Айде ще го започнем. Просто ще игра с Санди. Обаче с някой скин. Може... True Gold или True Silver. Хайде да стоим. На какво да играем? Big Game. Не. Интересно. Волейбол. Можем да играем Ranked, ма не. Айде да играем Soul Showdown. Това е доста OG map. Айде. Сега гледайте с какви хора ме пуска. Те са горе-долу на моето ниво. Яху! Така се играе, да знаете. Аз не мога да игра с Санди. Айде да отворим един стар дроп да се успокоим. Супер Ер, добре. Да. Не е много впечатляващо. Чакайте, забравих за Пайпер. Така. Тук има някакъв със Стелър Шели. Black Godzilla Bust. Той аз го имам. Между другото, за първи път игра с Пайпер.
Това съм много слаб. С Пайпър, без Пайпър съм слаб. О, и то с интернет. Готи. Чай, какво? О, обърках се. Какво стана? Въобще не знам какво стана. Не ми трябва много да знам. Какво е след Lunar Fame 3? Ми е много интересно. Martian Fame. Ясно. Трябва ми някой герой, с който няма да загубя. Едгар е доста unskill, така че да, може с него. О, има меха Едгар. Ще играем с този Едгар. Пускаме с... О, има и трима без ранг. Не е ли по-силен, отколкото трябва да бъде? А как умрях? Не разбирам как умирам се. Трябва да си проверя интернета. Чеква. Втори опит. Какво става? Аз още съм жив. О, тук има някакъв кит. Как ме убиват? О, 30 купи. Готин. Аре, още стар дропове, какво ще кажете? Айде мегабокс. Знам, че всички искате мегабоксове да гледате. Затова в следващите 5 минути ще отваряме стар дропове и боксове. За сега не се пада абсолютно нищо, освен кредити. Аз искам нещо да ми се падне. Чакай, аз имам всичко, то някаква да ми се падне. Айде просто. Айде 10 стар дропа. Да.
Тия 10 стар дропа тук виждате абсолютна трагедия. Не, буквално абсолютна трагедия. Ще отворим едно броубоксче. Big Box. Mega Box. Omega Box. И Hyper Charge. Да. Аз наистина ли имам всичко? Не, хора, аз буквално имам всичко. Да. Ще направим една последна игра на Big Game. Която, между другото, ще бъде, не знам, новият герой Кланс. И свършвам видеото. Кланси не ми изглежда много силен. Какво прави това? Какво? О, боже. В момента ме гледате как се излагам. Яхо, джаха. Ела тук. Дразни се. Точно паднаха коралите. Да. Пича направи 16 кила. Отваряме Мегабокс. 10 стар дропа. Много бързо. И благодаря ви, че гледахте. Чао и до нови срещи.